Здравейте! Аз съм гласът. Днес ще ви споделя каква е тайната на здравето и добрият имунитет. Само 6 важни и необходими неща. Здравето не е въпрос на късмет. То е резултат от биологични процеси, които протичат във всяка клетка на тялото ни, всеки ден и всяка минута. Начинът, по който се храним, движим и възстановяваме, определя как работи нашият метаболизъм, имунна система и дори мозъкът ни. В основата на доброто здраве стоят 3 ключови стълба – храненето, движението и режимът на живот. Когато тези 3 фактора са в баланс, тялото функционира оптимално. Когато са нарушени, започват проблемите. Първо, нека започнем с движението. Човешкото тяло е създадено за движение. Липсата на физическа активност води до забавяне на метаболизма, нарушено кръвообращение и отслабване на имунната система. Когато се движим, се активира кръвообращението, което подобрява доставката на кислород и хранителни вещества до клетките. Също така се стимулира лимфната система, която няма собствена помпа като сърцето и разчита изцяло на движението на тялото, а лимфата играе ключова роля в изчистването на токсини и в имунната защита. Редовната физическа активност намалява нивата на хронично възпаление и подобрява инсулиновата чувствителност. Най-ефективните форми на движение за общо здраве са бързото ходене, тичането, колоезденето и плуването. За стимулиране на лимфния дренаж особено полезни са скачане, упражнения с въже, йога и разтягане. Важно е да се подчертае, че умереното натоварване е по-полезно за имунитета от прекомерното. Прекалено интензивните тренировки без достатъчно възстановяване могат временно да отслабят имунната защита. Постоянството е по-важно от интензивността. Направете експеримент и вижте как имунитета ви се повишава, когато започнете да се движите. Ако някой около вас е болен, вие няма да прихванете настинката, ако сте бягали редовно последните 3 дни. Ще ви направи впечатление. Обещавам! Второ, храненето. Следващият основен фактор е храненето. Храната не е просто източник на енергия, тя е информация за тялото. Тя влияе върху хормоните, ензимите, възпалението и дори генната експресия. Един от най-големите проблеми в съвременното хранене е прекомерната консумация на рафинирана бяла захар. Бялата захар предизвиква бързо повишаване на кръвната глюкоза, което води до рязко отделяне на инсулин. С течение на времето, честите инсулинови пикове могат да доведат до инсулинова резистентност, състояние при което клетките престават да реагират ефективно на инсулина. Това е ключов механизъм в развитието на метаболитни заболявания като диабет тип 2. Освен това, захарта участва в процес, наречен гликация. При него глюкозата се свързва с протеини и липиди, образувайки вредни съединения, които увреждат клетките и предизвикват запушване на артериите. Тези съединения ускоряват стареенето на тъканите и увеличават възпалението в организма. Високият прием на захар също така влияе негативно върху имунната система, като може да намали ефективността на белите кръвни клетки. Допълнително, захарта променя баланса на чревната микрофлора, като стимулира развитието на неблагоприятни микроорганизми. Рафинираните храни и бялото брашно също са проблем. Те са лишени от фибри, витамини и минерали, което означава, че осигуряват калории без хранителна стойност. Това води до енергийни спадове, прияждане и метаболитен дисбаланс. По отношение на мазнините, не всички мазнини са вредни. Качествени мазнини като зехтин и масло играят важна роля в хормоналния баланс и клетъчната структура. Важно е да се избягват силно преработени мазнини и трансмазнини. Едно от тях е рафинираното слънчогледово олио, маргарин и всякакви подобни заместители.
Те могат да бъдат и канцерогенни при неправилно съхранение и употреба. Един полезен сутрешен навик е приемът на топла вода с лимон. Тази комбинация подпомага хидратацията след сън, стимулира храносмилателната система и осигурява чист витамин С, важен антиоксидант. Този навик подпомага общият метаболитен баланс и алкализира организма. Времето на хранене също има значение. Приемът на храна до около 7-8 часа вечерта позволява на организма да премине в режим на възстановяване по време на сън, вместо да бъде зает с храносмилане. Трето, аминокиселините. Един от най-важните, но често подценявани елементи са аминокиселините. Те са градивните единици на всички протеини в тялото. Без тях не могат да се изграждат мускули, ензими, хормони и имунни клетки. Съществуват есенциални аминокиселини, които трябва да се приемат чрез храната. А за съжаление, некачествената храна в днешни дни, която залива пазара, не може да осигури пълен набор от полезни вещества в организма, в това число и аминокиселините. Недостигът им може да доведе до сериозни последствия. На първо място нарушено възстановяване на тъканите и мускулите, на второ отслабена имунна система поради невъзможност за синтез на антитела. Може да се наблюдава също умора, загуба на мускулна маса, хормонален дисбаланс и дори нарушение в настроението. Например, липсата на триптофан може да доведе до понижен синтез на серотонин, което влияе на съня и психичното състояние. Често и появата на депресия се свързва с липсата на аминокиселини. В съвременния начин на хранене често се наблюдава недостиг не на калории, а на качествени протеини. Затова е важно да се приема разнообразна и пълноценна храна. Добавките с аминокиселини могат да бъдат полезни при определени условия. Помним, че те не трябва да заменят балансираното хранене. Четвърто, чревното здраве. То е тясно свързано с всичко. Около 70% от имунната система е свързана с червата. За съжаление, лошата храна убива и тези наши работници. Затова балансът на микробиома е от съществено значение. Пробиотиците подпомагат този баланс, като подобряват храносмилането и защитната функция на червата. Не ги забравяйте! Папаята е отличен пример за храна, която подпомага храносмилането. Тя съдържа ензима папаин, протеолитичен ензим, който разгражда сложните протеини до по-лесно усвоими форми. Това намалява натоварването върху храносмилателната система и подобрява усвояването на хранителни вещества. Папаинът има и противовъзпалителни свойства и може да подпомогне възстановяването на тъканите. Освен това, папаята е богата на витамин С и антиоксиданти, които подпомагат имунната система и намаляват оксидативния стрес. Пето, хидратацията. Тя е друг критично важен фактор. Човешкото тяло е съставено основно от вода, а дори лека дехидратация може да повлияе на концентрацията, енергията и метаболизма. Препоръчително е да се приемат около 30 до 35 мл вода на килограм телесно тегло на ден или по около милилитър и половина вода на една приета калория. При 100 калории храна около 100 до 150 мл вода. При дневен прием от 2000 калории на ден трябва да се консумира от 2 до 3 литра вода. Но реалната нужда зависи от теглото, физическата активност, температурата, горещо ли е, прохладно ли е, солта и протеините в приетата храна и индивидуалният метаболизъм. Тази формула идва от факта, че при разграждането на храната се образуват метаболитни отпадъци. За тяхното изчистване тялото използва вода. Повече калории са равни на повече метаболитна работа, което означава нужда от повече вода. 30 до 35 мл на килограм телесно тегло. Пример.
При човек, който е 70 кг, е добре да приема от 2 до 2 литра и половина вода дневно. Но водата трябва да се приема равномерно през деня, а не наведнъж. Като прясната и чиста вода е най-добрият избор. Съхранението в стъклени съдове е добра практика, особено за избягване на нежелани химични вещества. 6. Сънят. Сънят е фундаментален за възстановяването на организма. По време на съня се активират процеси на регенерация, регулират се хормоните и се укрепва имунната ни система. Особено важен е дълбокият сън, в който се извършва физическото възстановяване на тъканите. Недостигът на сън е свързан с повишено възпаление, нарушен метаболизъм и отслабен имунитет. За оптимално здраве се препоръчват между 7 и 9 часа сън на нощ, като качеството на съня зависи от средата. Препоръчително е тъмна, тиха и прохладна стая, както и ограничаване на екрани преди лягане. В заключение, здравето и имунитетът е резултат от комплексно взаимодействие между хранене, движение, хидратация и възстановяване. Няма едно решение или магическа формула, но има принципи, които работят. Когато ограничим рафинираната захар, осигурим достатъчно хранителни вещества, движим се редовно, хидратираме се правилно и спим качествено, ние създаваме условия за силен имунитет и дългосрочно здраве. Истинската промяна идва не от крайности, а от последователност. Грижата за здравето не е временна цел. Тя е начин на живот. Благодаря ви, че гледахте. Пожелавам ви прекрасен и усмихнат ден.